Привет на всички, които ме гледате. Вие сте с Дан 747. Това е 20 епизод на моето оцеляване. Тук реших, нали, има вече 3 крави, очаквам четвъртата порасне, да мога да размножа повече. Също така, помните, че в 19 епизод открих много желязо и тук ще направих подобрение на къщата. Освен това, тук сложих, нали, малко по-такова направих, по-обратено. И тук продължавам оцеляването ми, значи трябва наистина много ми е нужно обсидиана, но не го откривам. Аз сега ще направя малко редстоун системи. Вратата ще направя малко по-така готина, но после ще, нали, правим работата. Сега, значи, ми трябва лут, редстоун, ми трябва ми камък. Може и този камък, не е проблем. И започваме, значи трябват ми пръчки също така, защото те ще бъдат нужни, но аз просто ще направя. И ще правя една редстоун система, която, знам ли, ще ми помогне. Значи започва системата. Сега ще направя репитъри. Аз не спомням точно как се правиха. Сега ще мисля, че се сещам. Така, окей, значи тук трябва някакси тази, някакси ако го задействам, чакайте да видя как беше тази система, която искам да правя в Minecraft. Значи става да се от тук до тук, точно малко редстоун. Значи е така. Добре, не става така. Значи това ще махна тук. Мисля, искам да направя някаква редстоун система, която не помогне, нали, да държа, нали, по-лесно да отварям вратата. В смисъл такъв, че да не изкачат веднага тия. Добре, това е... Да. Окей, значи тази система е готова. Значи, обаче... Всъщност... Да, трябва така, не, трябва така да бъде, значи това разпълно ще го махна и ще направя нещо по-различно. Мисля, това не е чак толкова, просто искам си улесня отварянето на вратата, тъй като става много педалско, нали. Тук само слагаме на ръчка. Тук слагаме... Да, значи системата ще за начало ще правя много грешки в нея, защото трябва малко по-така лесно да направя, защото докато обърна да затворя вратата, кошките могат да избягат и, нали, трябва малко по-така системата да направя. Това трябва да сложим репитър. Да. Добре, значи сега трябва за главен стоун, нали, сещате какво е за главен стоун, такъв камък, който е, нали, камък. В смисъл, не беше толкова смислено това, което казах. Сега трябва да потърся малко камък, но трябва да го изпека. Обаче, сега да видим къде точно правя цялата работа. Между другото ще усила сигнал, защото искам. Значи тук беше дулката. Тук слизам. Значи трябва ми общо 5 такъв камък, доколкото не ме лъжи, не се лъжа. Трябва ми точно 5 камък. Но да видя сега как да изпътка. До така както си мисля. Така. Значи, колко се изпече. Вау, тази картина е много хубава. Добре, значи трябва направо още един чест. Аз имам още 6 честа. 4 честа всъщност. Цели 4 честа, значи тия честа къде го става? Този чест ще го поставя... Къде го става? Някъде... Къде мога да оставим чест? Аз тук... Дали ще ми стане нещо? Идеално. Не се получава.
Стане такова затиснато. Потиснато. Притиснато. Айде бе, така. Добре, значи това че ще оставим някъде друге. Като например... тук. Не. Сетих се, но после на това. Тъй, че трябва малко и темен друг в мен. 500, готово. Значи сега ми трябва редстоун и факла. Значи, мисля, че беше така. С това тук и това тук. Не. Добре, как поделите беше? Ага, така. Ето така. Окей, значи този репитър ще услужа там. Само да видя къде точно поставя. Трябва. Значи това най-важното е тук в сарата. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. Ето тук трябва да поставя репитъра. И трябва една ръчка. Така, най-силният голям сигнал. Да видим сега къде ми е ръчката. Да. Окей, значи трябва да се прави на ръчка. Ръчката как се правеше, да я снимам. Не, наистина как се правеше ръчка. Май също. Ще ми трябва желязо. И само желязо. И една пръчка ми трябва. Да. Не мисля точно как беше. Така ли беше? Как беше? Може би е така. Добре, как беше? Как се правеше ръчка по делите? Забиш направо бутон. Не ще направим бутонче. Не, ръчката държа по-яко. Добре, може би по-късно ще правя... Нали... Служи, бе. Фъга, ето защо. Ама не той, бе, човек. Тук, значи репитъра просто от тук на тук на тук. И трябва още един репитър. Окей, трябва още малко още един репитър. Дали хора ще спирам видеото да видя как се прави ръчка и ще дойда. Добре хора, разбрах как се прави ръчка, нали, било много лесно, просто аз бях забравил. Значи ръчка се прави по много по-лесен начин, аз не знаех, че се прави по толкова лесен начин. Нали, смисъл, че... Как му забрах как се прави ръчка? Само пръчки и дърво ми трябва, мане. Че ще кажа? Такава останете ръчка, готово. Сега подберем някои неща. Ръчка. Трябва ми ръчка. Къде е ръчката? Добре хора, това беше... всъщност, още не съм свършил позор между другото. Така да видим сега дали ще е работа. Да, ясно. Само ще става тук. Добре хора, това беше епизод, дано ви харесва, това беше от мен. Вие бяхте Dante747, абонирайте за канала ми Dante Productions и довиждане.